Чекай, малко не се вижда, ама айде. Добър ден! Днес CNN излучи новини от България. Беше отбелязано, че професионална гимназия по електротехника и електроника град Пловдив празнува своя 50 годишен юбилей. Ученици и учители с гордост правят равносметка на изминалите години. Била е проведена благотворителна продажба на картини, картички и късметчета, благодарение на която са събрани 274 лева и 70 стотинки. А сега новините от страната и от мен Ани Сандалич. И Оксана Кадриева. Жестомимичен превод Станислав Дечев. Първомайло вълниха начален учител, който не само е разказал откъде се взимат бебетата, но е показал щъркела. Почтаклел. Ботевградски ученик кръстосиха пчела и муха. Получената твар събира повече мед, само че медът не е така вкусен. Освен това, ботевградските учени кръстосиха хипопотам с хипопотам, не за да получат нещо, а просто така да погледат. Не видео. Калофер, горският пазач Дончо Брадвата, отбранявайки се от пчели, отсече 10 декара борова гора. В джунглата на Камбоджа намериха момче отгледано от слонове. Невероятно е как то се примята от лиана на лиана без помощта на ръцете си. Като разправям на жената, че аз го можех това на младини, тя не ми вярва. Как ще не ти вярвам, млад си бил, бе? Ма друг път. Чакай сега, като каза жената, тя да справя какво става миналата вечер. Седа си аз на дивана, нали, и си гледам телевизора и си приключвам каналите там. И жената се тропна до мен и вика, какво има на телевизора? И аз си казвам, прах има, какво да има? Тя ме изгледа и почна скандалата. Много са лъжи жени, бе. Много лъжи. Чай да разправям всяко стена една вечер. Моята кукумявка, прибирам се още от вратата почва. Искам да ми купиш нещо, където за 3 секунди дига 150, лъскам, и аз на други ден се прибрах с един кантар и така започна скандал. Съм подредил много и съм подредил нея. Тя се служава, знаеш както лубичка. Само яде прасето му. Запавахме темата с жените. Значи гледаме с жената Стани богат. Аз си викам, ще правим лей. Ти още ли можеш, бе? Ма ти си на Виаграла. Който звука? Аз съм Какво беше той Виагра? Едно такова синчко и ти штрепва. Това не е ли за кръвното той? И за кръвното върши, ама. Няма стига. Thank you very much. Да ви довърша, тя ми вика, не. Ще надовършваш ли? Тя ми вика, не. Аз викам, това категоричен отговор ли? Тя без да ме погледне вика, да. Аз го викам, тогава ще използвам да се обадя на приятел. Секс линията е делнощна, нали знаеш? Чай, иначе ти разправям. Миналия месец ли беше, ходихме на някакво съвещание на класа и на випуска събиране някакво. Чакай се, слушай.
Отиваме и сядаме на масата и на отсрещната маса една жена, ама пития след пития, обръща ги и ги прислушава на екс, разбираш ли. И аз се гледам и жената ме гледа, че гледа, по-на чашата се гледа. И става една тройка гледане. И жената ме гледа така, изподвежда и вика, ти познаваш ли та? Аз викам, познавам я, как няма да я познавам, бившо гадже ми. Ми разправя, че от кога сме скъсали, се попила и ни изтреснява. Ама тя още по-такава погледна и вика, как може някой да празнува толкова дълго? И като ми се открити кам в младените я върнах. Така направиха да умира. Тя че целя са омага. Ви ядеш като прасе. Аз качина ми. Слушайте, разправям сетих се една случка. От младените ни. Значи, прибирам се аз нас и жената вика, искам да водиш някъде на скъпо място, да едем, да пием, се веселим. И Боже, като се приберем, може да има И аз си казвам, хвърлих я веднага в живота, пуснах и Веско Маринов и я заведем в бензиностанцията. Мали, като започне там един скандал. Ма ти много скъпо си се уръсил там. Ти знаеш колко е скъпо в бензиностанцията? Тя трябва да се зарадва, бе. Чакай новините я догледа. Тихо сега новините. Сензация! Китайците разбиха сайта на Пентагона. Просто всеки китаец е пробвал само по една парола. Жълторел. Следват спортните новини. Предстоящият мач на българския национален отбор по футбол ще се проведе по телевизията след полунощ с червена точка. Червяни. Вчера Евгений Генчев от Бургас подобри световния рекорд по мятане на диск. Дискът бил на Веско Маринов. Поносил. Вчера по погрешка Азис седнал върху купчето на Рубик и го наредил. Объркана там младеж, знаете. Ще сядат на купче, ще сядат. Каквото и нещо аз избах. Нещо за ядени ли? Току-що от немското посолство уточниха, че немският математик, на когото принадлежи съвременната дефиниция на понятието функция, е Йохан Петър Густав Люлен Дирихле, който е роден. Как му беше? Ох, мамо. Йохан еди кой си, който е роден в Бременхафен, а не Йохан Цинцириус фон Фохмацен, който е германски боtanик. Такова амаклив. И не е роден в Бременхафен, а във Вундершлиф Хафел. Следва кулинарното шоу Стиган Звездев. В Казана Стиган Звездев. Съжалявам, но това са проблемите в случаите предаване. Вие сте с Казана, с мен, Тиган Звезди. Днес съм една много оригинална рецепта за свинска пържола. Както знаете, за свинската пържола трябва прасе. Преди всичко, тази пържола трябва да се подиви марината от сушени камби, лути, чушки, олио, оцет и може би малко тимьон. Тук малко я разбъркваме и я поставяме. След това трябва да накукаме до
сте приключили с това, може да сготвите пържолата, маскарата, микроволновата, тигана или както аз най-предпочитам, направо казана. Също така може да добавите към това малко червено вино или трошия. И както знаете от закона на ООН, трошията е равно пропорционална на ракията върху кисията. Вие бяхте с мен казана. Довиждане. Елате, гледайте ни следващия път, когато нас гост ще бъде Конджо Варварина, който ще ни покаже една много добра рецепта за манго с ром. Приятни празници!